Здравейте хора, аз съм Хазарта и в момента се намираме в Майнкрафт и ще започнем поредица на Survival Single Player. Така, сега ще създада world-а. И как да го къса? Как да къса света смисъл? Значи ще се го кръща YouTube, да знам, че ще ми е за каналчето. YouTube. Дай така се пише YouTube. Хора, какво да забравиш как се пише YouTube? Смисъл? YouTube. Така. И влизаме веднага в този свят и почвам да оцелявам. Смисъл и ще... За новите в тази игра смисъл в Майнкрафта, може, ако гледате този клип смисъл, може да дам малко съвети смисъл, аз какво правя, като почне да оцелявам. Прето ме. Пясък, окей. Това май не е много добре. Имаме дървета, окей. Значи първо, веднага започвам, смисъл няма какво да се бавя. Още съм си болен смисъл и кашлям много гамно. What the fuck, лагва ми? Имам много убийства на кашлица и се извинявам ако кашлям в клипа, смисъл много гадно. Се чува и всичко, но просто съжалявам хора, не мога да го спра. Ще събера едно такова дърво, да мога да си направя what the fuck, защо ми лага? Смисъл снимам 35-30 FPS. Това не е добре, смисъл. Настроил съм го за 50 FPS. Добре, 5 дърво. Така. Добре, тук имаме кравички. Фаралти. Тук. Това гори добре. Значи ще се заселя някъде тук. Значи първо събирам дърво. И веднага или си копая дупка в някаква планина. Или си копая дупка в земята. В смисъл не мога да почна да правя къща на първия ден. С това си копая дупчица. Гледам да си направя торчове, легло, ако е възможно, смисъл, ако има овце. Така, правим пречки. Си правя една лопатка. Ще обработя още малко дърво. За да си направя един меч. Така и ще се обработя още малко дърво. За да си направя една кирка. Така. Меч, кирка, лопата. Тук слагаме блоковете. Така нататък. И започваме да копаме. О, хора, как ми лагва. В смисъл ще намаля малко чанковете. Смисъл няма да играя на 32 чанка. Играя на... Да знам, на 8 чанка. Смисъл 8 чанка ми е перфектно. От FPS ми падна даже още. Да. Добре, трябва да съм бърз смисъл. Един ден имам и нито как повече. Добре, спря да ми лагва. Не е чак толкова. В принцип никога не ми е лагва в синглплеер. Говоря малко по-тихичко. В смисъл доста е късно в момента и да, съжалявам. Тихичко ще е. Спи ми се. Но какво се прави? Сигурно се чува смисъл в първи ми клип, който си имал в моят канал. Аудиото в смисъл на моменти беше доста силничко, така и реших да говоря малко по-тихо в клиповете. Надявам се да ви харесва как си имам. Minecraft Survival-чето. Така. Тук на лопатка. Сега да се вземам крафтинг тейблчето. Ще го изкопая с кирката. Така. Така да си го пренесем вътре. Смисъл ще си нафармя още дърво, но преди това си направя една брадичка да правя каменна. Така. Да си направя поне едно честче.
Аз винаги оставям поне едно купче отдолу на дървото, ако има много високи, смисъл, купчета дърво, да мога да скача на купчета, да... В смисъл, не е хубаво да убивам тук крайите, ама ще умра отгоре, така че what the fuck не мога да убия накрая хора. Така. Овци няма ли? Овци зайчета. Аз това зайк няма мога да го хвана. Май видях прасенца, да. Няма овце. Което не е много добре. Добре. Ще си нафарма храна горе-долу, колкото имам. И сега знаете ли какво стана? Изгубих се точно така. Мисля, че съм някъде насам. О, ес. Добре. Така аз винаги, точно поради тази причина, която се губя, си правя един знак. Някакъв писочечък. Ето така, защото дупка се намира доста трудно. Ето така, примерно нещо този сорт, нещо като... Ау. Добре, имам дърво вече. Ще си оставя две, другото ще го обработя. Така, да си направим една печка. И така слагаме печката. Първо ще започна с торчовете. Така. Да мога да си направя торчове. И даже ще си направя още една печка, за да мога в другата да си пече храна. Така, слагаме тук две блокчета и ще сложа тези. Сега да си направя ли врата? Няма да си правя врата, в смисъл ще запушвам така с дърт. Не. И ще ходя да кивам направо тук, ще направя мина, защото нямам легло. Значи само да се стъмни хора и спирам с този клип, не знам колко е дълъг. Така ще си запуша една миничка. Ще си събера малко кабелстон, за да мога да си направя един каменен меч. Така. С една каменна кирка. И какво стана? Една лопатка. Добре, мотика не ми трябва за сега. И един чест. Един чест да си направя. Който чест ще седи тук. Добре, ще малко. Да, не ми трябва крафтинг за торчовете, но няма значение. Така. Слагам така 3 торчи, другите ще си ги запазя. Ще си подредя инвентара само. И това ще от първия клип. Горе-долу видяхте как да оцелеем първата нощ. Значи тези работи не ми трябват. Кожата не ми трябва. Синица, това е много добре. Обичам да имам блокове в мен. С това няма да ги махна, ще махна гранита. Добре, гранита ще го махна. Така, слагам си блокчетата. Тук по принцип ми седи кофата с вода, но тук сега ще сложа храната. Така да си подреда инвентара. Торчовете ми седат тук по принцип. Нещо е такова. Айде, имам 3
блока. Добре, ще жертвам още малко дърво за добра кауза. Няма да играя смисъл в този синглплеер, без да си има хора. Да знаете. Всичко ще се снима. Всичко ще се прави, надявам се, ще е много дълга поредицата. Живот и здраве. Ще изчакам да си опеча храничката. Добре. Добре, имам вече каменни инструменти. Мога даже да си направя нещо. Какво мога? Така са 5, мога да си направя ни бутушки. Чорапки. Имам си чорапки. Цък, си ги пълна. Много си извинявам. Хора, много гаден грип, не мога да спра да кашлям. Просто, добре, нека да имам повече храна. Добре, направих си торчове. Всичко както трябва, ще си направя една стаичка тук, която ще ни е често за начало. И ще за кабелстон, в смисъл да имам кабелстонче. Ето така. Така. Добре, намираме никакви руини за сега. Тук ще светне, за да не се спълват. Ето така. И можем да разширим още малко, за да направим 64 блокчета кабелстон. Да си имаме така едно стакче блокчета. За всеки случай да си имаме стаичка. Много добре, ето точно 64, перфектно. А не, заедно сега. Така, добре. Ето така. В принцип храната ми е някъде тук. Тук има кофа с вода. Тук има блокове. Извинявам се. Така. 6 факто 3 би трябва да ги печат. И печем само тази храна, гайс. И спирам клипа, защото ще стане много дълъг и много време ще се рендърва. Та пишете коментари, ако искате, мога да направя всякакви туториали за каквото искате, смисъл. Пишете ми смисъл дали изобщо ви харесва горе-долу как си имам коментарчета. Да знам дали си има смисъл изобщо. Или не струвам. Вау. 3 няма да се опичат. Добре, да нека има 5. Надявам се, много искам да ви харесва. В смисъл, искам да имам съпчета. Забелязваш, че 5 съба вече. В момента, хора, е 1 часа и 34 минути. 3 април. Утре имам рожден ден. Честит ми рожден ден. Малко предварително. Добре, 6 блокчета, точно така. Добре, имаме храна. Ето така ще направим. Имаме храна, чорапки, малко работи в честа и... Добре, перфектно. Значи, хора, това ще е от първия ми епизод на оцеляването ми в Minecraft 1.9 и... Тук няма скини за жалост като в Soulplex. Добре, хора, това беше от първия епизод. Ще се видим в следващия мой епизод от каквото и да е. И чао!